Карикатурата е жанр в изобразителното изкуство и литературата, черпещ твоето въздействие от преувеличението или изопачаването на характерни черти на даден човек или предмет. У нас имаме и хубава поговорка. Добре, че е майтапът, за да си кажем истината. След вота решихме да проверим как хората на изкуството виждат от миналите избори, колко трудно е да събереш в една картина всичко, което ни заобикаля и описва политическата ситуация у нас и какво непременно трябва да нарисуваме на бялото платно. Всичко това ще ни каже сега карикатуристът и художник Валерий Александров. Здравейте, господин Александров. Добър ден. Здравейте. Кажете сега, как изглежда политиката или политиците през карикатурата? Еми, винаги изглеждат по-конкретни. Изглеждат по-фокусирани. Повече детайли ли се виждат? Не, то е идеята и целта е с по-малко детайли да се покаже повече, така че се ползват такива омонимо синоними и прочие графични, за да може с малко изразни средства да се покаже. Питам ви, защото сте имали няколко пъти изложба в Народното събрание. Затова как се възприемат политиците, когато се видят през карикатура? Еми да, интересно е. Общо взето, скоро не съм правил. И по предишните изложби... Тогава как се гледаха? Тогава се гледаха много тихичко, така и отминаваха бързо, а после ходиха и си ги откачаха, за да си ги копират горе в печатния център. Да си ги имат за спомен. Да си ги имат за спомен, да. Кажете обаче какво е за вас след изборното утро и за това ние имаме едно предизвикателство към вас. Има бяло платно, маркер. Какво бихте нарисували след денят на изборите? Днес, в понеделник, 10 юни. Може да вземете и да нарисувате нещо и да ни кажете какво ви води точно когато рисувате. Какво първо мислите? Когато рисува човек... То е, как да кажа, отваряте прозореца и чакате да видите каква птичка може да касне на перваза. Сега отваряте изборните резултати и виждате кой как се е подредил. Еми, бих направил нещо, за да... Малко да загатнем, да видим как виждате цялата ситуация, да покажем и на нашите зрители. Ситуацията не е толкова различна от друг път, т.е. от последните избори. И... Трудно ли се прави политическа карикатура? Не, не бих казал. Като всяка друга карикатура. Въпросът е, че... Тоест, не е нещо по-различно. Въпросът е доколко е качествена, доколко спазва разни канони, морални, да не се преминават правила граници. И прави... Да, има някои граници на добрия тон. А и качествената карикатура предполага езоповското, а не... Трябва да има като басните, да има пулка. Недъгавите форми или... някаква голотия, която да подчертае моето отношение към даден политик или групировка или друго. Точно за това ви питаме дали се водите от личното си впечатление или от нагласите, защото сега може да не симпатизирате на първата политическа или втората сила, но пък това са резултатите и вие трябва да нарисувате по някакъв начин. Да, да. Народът не е виновен за нищо. Примерно, чувам, че, нали, една трета нямаме от господаватели, че не стига до малките села и така, понеже там бита е затворен в ежедневието, в битовизми. И това ме кара да помисля, така, да дам съвет на големите традиционните партии, не на инженерните проекти, да се обърнат и да се научат от тия майсторите на хибрида. Да се получат от тях и да видят, че всички нови партии, първата им работа отиват точно там. А може и оттам да си изкарат техните 1, 2 до 3% и ги изважат много лесно. А те нямат ресурса да обиколят цялата страна и затова обикновено са фокусирани в 1-2 окръга, някакъв район. Североизточен или... Северозападен или... Може ли карикатурата да бъде като огледал? Някой, когато погледне карикатурата, да каже, ами да, прав е карикатуристът, аз съм бил заслепен, примерно, и наистина образа, както е нарисувал политика, е правилен, аз съм бил в грешка. Трудно. Всеки има свое мнение, което държи на него и което се оформя от... В големия град хората не се познават много. В съседство и в местата, където пазаруват или си пият бирата. Само компанията. Докато в малкия град или селцата, или селата големите, всички са си те познати, се познават всички. И обикновено има неформални лидери, един или двама, трима такива вид селски философи, които знаят всичко, които са запознати за всичко. Те обикновено
някои нямат деца и на стара възраст, други едика как си. Не са от нормалния вид хора, средностатистически, и обикновено такива хора формират мнение. И те го формират така, че другите го поемат на готово, защото той е умният човек, нали, на времето имало мъдрия човек, мъдреца на селото, в случая сегашните мъдреци по малките градове. Те рубуват на тия световни конспирации и прочее и друго, не че няма организации в тая област в света. И оттам се вади един глас, който е така отрицателен, нали, негативен, защото не си харесваме живота, не ги харесваме и тия. Господин Александров, колко пъти ви се е налагало да променяте една карикатура и променяте ли ги изобщо? Ако да кажем някой от политиците, както сте правили изложби в Народното събрание, каже, а не се харесвам на тази карикатура, трябва да се коригира. А, не. Не ги коригирате? Не изпълнявате такива желания? Нищо не се коригира. Каквото излязло, то е било за момента, то е снимка фотографска в Искате ви обаче обяснение, да ви кажат, Валери, защо така ме нарисува, аз така ли изглеждам? Не си някой политик обаждал ли се и да ви каже, Валери, тук защо съм така нарисуван? Не, абсурд. В Народното събрание, примерно, като се приближи някой политик и като ме види отдалече какъв поглед имам към него, просто се обръща обратно и се тръгва. Въобще не идва да разговаряме, въпреки че го уважавам за това, че е обърнал внимание, защото не всички обръщат внимание на култура, на изложби, на неща и не вникват в нещата, плуват отгоре. И това си е за тяхна сметка, разбира се. А каква част от изложбите ви са заети с политическата карикатура? Присъстват ли много често или основно има политическа карикатура или не? На периоди. Когато съм бил в ежедневници, сега не съм. Сега е такъв период, затова ви питаме. Да, но сега не съм. Излязоха ли нови карикатури? О, да, излизат. Аз не мога да не участвам в обществения живот, защото ние сме хора, които трябва да покажем всичко. Творчеството да излиза наяве, ние обаче сме нетърпеливи, господин Александров, да видим какво нарисувахте. Може да ни покажете и да ни... Ако не е готово да ни разтълкувате, но предполагам, че вие сте майстор на бързите штрихи. Да. Опитвам. Добре. Обърнете и просто задръжте, за да може камерата да се фокусира върху това, което сте ни нарисували на нашето импровизирано бяло табло. Добре. Добре, много интересно. Виждаме една лодка, въдица и 2, 4, 6, 8 обаче виждам аз. Колкото имаше място, не съм ги броил. А, не е, добре. Това може и повече да са. Ами инженерни проекти... Как да ви кажа, вие... Има обаче слънце. Там виждам и слънце. Да, това е надеждата. Тя, нали, последна изляза от кутията на Пандора. Идеята тук е, ако се спрем, да кажем, на рибарския елемент, че ако се вгледате в планинска река и искате да видите някаква пастърва големичка, как ще я забележите? Знаете ли? Това е стар лав. Би трябвало да сте го чували. Не, кажете. По голямата сянка. Тя е толкова пъстра и маскирана добре и мимикрирала, че не може да я видите, но виждате голямата сянка долу на това. И няма тази голяма да сянка забелязна. България от 30 години прави проекти, събаря ги, почва нови и постоянно движи всякакви. И затова такива инженерни проекти с парашутисти, които никой не ги е чувал и виждал изведнъж да правят партия, изведнъж да стават министър-председатели, изведнъж. Това случайно не става. Това е от тази сянката. Това са героите на Богомира Енов, ако ви говори нещо. Да. И техните фамилии, разбира се. Много ви благодарим. Много интересна карикатура ни направихте, наистина, която олицетворява в момента политическата ситуация.